БМВ Клуб Хаско навърши една година. Благодарение на всички, които сме тук, в момента на други хора, които не можаха да присъстват. Първо искам главно да благодаря на хората, които от други градове посетиха и уважиха нашата покана. Второ на комплекс Ханчето, където гостоприемно наприеха. И като трети, но не на последно място, на членовете на клуба, които благодарение на всички тях се получи едно много добро начало като за клуб. И предполагам, че много години ще просъществува БМВ Клуб Хасково. Благодарение на всички хора, които харесват и уважават марката на БМВ. Благодаря на всички, че дойдоха и ме уважиха. Искам да пожелая на всички късмет и успех и така. БМВ десета. Happy birthday to you! Happy birthday, БМВ Клуб Хасково! Happy birthday to you! Не бях